Здравейте, хора! Днеска снимаме видео на GTI 5. Така че се пригответе за 15 минути 41. Дай да ходим да взимам контролера, че малко хаснам зака стана. Какво бе стихо там ти? От другата страна. О, много хубаво, не си го наредила, бе. Не съм го наредила тук всичко. Много хубаво. Ама тук гледай как блести. Мътни са. Нема да мътни. Какво правиш, бе? Не, тук има някой, дето не са наредили. Ама що от тук, бе? Еми, защото от тук, защото те вече са отваряли. Хас му. До кога се зарежда този тя, бе? До когато трябва. Лъкни там. Това не е такова. Това не е такова. Напротив. Това е друго нещо. Е. Бе, това е друго нещо. М. Аз му кар. Хора, днеска ще взимаме моторчета. Някакви моторчета. Защото аз ще знам какви. Но защо? Не, аз се връщам да спи. Отивам да спи. Да спи. Атаха слагам, батаха слага. Ама каркина. Айде, бе! Зарездай по-бързо! Не гледай, сутрин стана навънка, бяло време, отиваме да се преоблечем. Гледайте и вие как се преоблече, за да можете и вие да преоблечете ваш Франклин. Ходас! Обаната! Уи! Обаната! Уи! Не знам, нека стана. Какво стана? Сурт, амурма, шортс, аз Минзаки готов. Време е да потегля навън. Добър ден, свят, добро утро. Свет, как сме, Хасмун? Добро утро, пиянице, да сме живи и здраве. Хасму кола, Маркур. Мино. Чувате полиция на живо? Шегувам се, не на живо, аз му казвам. Дайте ми кола, бе! Стоп! Защо няма кола? Трамвай! Аз му трамвай. О, камино! Където постоянно коли... Сега се взема някаква спорта зад вас. Точно такси... Кой гона, бе? Толкова са, бе. Аз Минзаки. Стига се. Има пистолет. Хаки пистолет. Франклин с пистолетчета. Отиваме да хъскаме. Това е Мини Купър. Това Мини Купер. Мини Купер с Майденс. Купер с Майденс.
Хора, това мини Смайгенс. Това doch. Това такива мини Купер. Мамо, я виждам в телефона, аз така главата вижда ли ми се? Не, Погледна ли в телефона? нямате. Защото хас да не пречи на хора. Гледам. Хамино! Хасмен Заки! Чакайте малко, Максим откри нещо грозно. Хас откри нещо грозно. Хасмен Заки! Диско. Моя Хасмен. Se llama Maldito y es de Jesse Bulbo y estamos en О, хас. Така, виждам ли се на телефона? Не. Защото съм се побъркам, ако се вижда. Така, хора, взимаме автобус! Пишете долу в коментарите, ще видите, като карам автобус, дали съм много добре с него карам. Гледайте са, уж пали, но не пали, ама тръгна. Хей! Аз му каркира! Вижте са, какако мини Купер! Здрасти, Светов! Отивам аз. То друг рейс. Там нема да. Ама че грозна кола. Така шагувам се, не е грозна. Ама къде отиваме? Към плажа сме тръгнали или към мората сме тръгнали? Кое от двете сме тръгнали? Към плажа ли сме тръгнали? Да отиваме към планината. Аз къде сме тръгнали, обясните ли? Отивам да си гледам там, че... Къде съм? Аз се знам от града. Трябва да обърнам рейса. Че ще стане оля лъва в мана. Сака за санем. Брищаме рейса. Часто излезнем от града, ма нещо. Хайде, аз обръщам на града. Не трябва да обръщаме града. Не трябва да обръщаме града, трябва да обърнам рейса. Ама не в този начин, както се го представите да го обърнем обратно. Да го обърнем към града. Не на хлопъки. Ато така, съд да ми покаца си съд. Какъв съд бе, какъв паркинг. Какъв съд, какъв паркинг. Така всичко си. Добър ден. Това полицейско управление ли бе? Аз му кар. Това полицейско управление ли било бе? Аз много хубаво.
имаше толкова. Как така на полица, бе? Как така? Хасму! Бръм! Как така само на полиция, Що за звезда? Аре, ай, защо така? Как така, бе, да си, бе? Хасму, бега, бе. Не карако, гледай са, опа, обърна, бе. Хасму, обръщава, Хасму, гледай колко хубаво. Возене на кола, полицейска при това. Не каквато и да е там глупост на търкалета. Хасмукар кола е това. Хасмукар кола. Сега се ме загубят 100%. Гледат Коста. Хасмукар царевички. Те са другата. Бато отива на гей. Бато отива на Гордобански път. Батко отива на Гордобански път. Айде да оттупи, бе. Ти си мислиш, че ще отида некъде, ма пак се връщам на магистралата. Ама не, аз пак се връщам. Ще се върна. Аз Ало, какво правите? Какво става, бе? Аз реда диамантен Какво проблем. Още малко му остава. Какво става? Днеска ходих на маникюр, после имах тест. Георги мокни, бе. После имах тест, походихме в кал, планта се прибрахме. Сега чакам... Да. Сега чакам да гледам Кобрат Пулев. Не ли гледаш? Как бе, това Пулев? Гледам винаги, така. Защо никой не дойде да ме спаси? Такива работи. Никой не дойде Как да ме мраза спаси, съботите, бе! неделите, знаеш ли, Гергана? Мраза съботите. Някои хора изчезват, нито отговарят, нито нищо. Отиваме пак. Не знам. Да видим дали Не знам сега къде е. не съм аз. Къде съм? Само че... Какво? Police officer. Тук Не знам къде ходи сега. Не знам. Толкова далече. Миналата събота беше в Петрич. Па някакъв приятел, не каза. Добър ден, господин полицай. Да. Само за... Сега къде не знам. Сега къде не знам, казвам. Какво? Бе. По-скоро моята глава винаги ражда едно и също нещо, сещате се какво. Моята глава ражда... Не разбираш какво. Нали се сещаш какво се мисли моята глава? Фак! Нали се сещаш какво се мисли моята глава? Голям проблем. Трябва всякаква кола. Удрах се. Епа... Какво става? Но после аз не доколко го... Не знам. Аз му кара кола. Така зададен въпрос, няма да зададе никакъв отговор. Гледа. Карва ирония и Защо ме отпрати некъде си? Бе. Направо прекалено жегва. Водицата, бе.
Тъкво. Чак да Тъкво боли. излизам от болницата. Тъкво. Не минавай тук. На интелект. Тъкво излизам от болницата. Да, не можеш да бити никога. На интелект е правилно. Тъкво, а после Хасбукър.